Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite, където ще играем Криеница. Иначе казано, Prop Hunt. Преди да започвам обаче, искам да ми покажете дали искате да продължа на тази игра. Така че, ако желаете, счупете лайк бутончето и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате моят support creator код, който е TheShadow99. И освен това, ако искате да получите 10% отстъпка в ZOMBG, може да използвате промокодът ми HEX19. А сега, приятно гледане! Чакай, не почвай клипа още! О, до сам ми викаш, айде по-бързо! Сега, не почвай! Айде, давай. О, боже мой! Стой, че си взех бомбонка да смуча. Това не го включи, моля. Не! Не, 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 нямаш. Мале, какво да стана са? Бързо. Животно. Е, за жалост няма животни. Мога да стане това малкото. Друго какво има? Трябва да съм нещо очевидно. Може би ето това. Абе, това не е много очевидно, да, но нищо. Добре. Имаме 7 секунди. Еми да ти е яко. Така. Тъй. Този беше излязъл някак си по-утрано. А, не, човек, заклещих се! Добре, сериозно ли трябваше да се завра тук? Моля те! Човек не ми дава да се превърна в нищо, бъгнах се! Защо? Играя буквално от няколко секунди, като криещ се и... Вече бъгнах, това реално ли е? Айде! Не! Това заболя? Ще те пребият, е. Айде! Този път няма. В очевидно или неочевидно нещо да се превърна? Ами... Предлагам ти да се превърнеш в нещо очевидно. Айде, готово, шефе, изпълнявам! Мали, започнаха избиването. Айде! Гад! Гад! Айде! Аре, убих... Не, убих Алекс! Не, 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 това не е Васил! А, човек, чакай! Чакай! Къде си, къде си, къде си? Някаква слама тича! Аааа! Мознаре! Товар! Брат, не! 3, 2, 1... Идваме за вас, приятелчета малки! Тук се стреля. Уууу! Рип! В черния пикап има някой. Няма никой! Има! Този е бъгнал явно. Да, бъгнал е в самата кола, не може да бъде убит. Трябва да го целите с... Я виждане под колата, бе. Какво? Да, виждане под колата с ябъл. Брат, не мога да видя под колата. Абе, може да е влязъл вътре и да е застанал под седалката под колата. Защото е по-скоро по от... Той е от дясната страна на вулана някъде. А, ето го, излезе, излезе от колата! Йоу, видях! What? Той е щупил играта. Еми да, то също си върху мелницата, едно място, където като застанеш под него и не се виждаш. Тей, аз се крия по един, супер. Но аз и монстър сме в отбор, уху! Колко се, ела да се скрием. Къде? Ела, ела сега след мен, след мен, куце! Ела, готов, се... малък съм. Ето ела след мен, ела след мен, виж, ела. Леле. Има едно нещо, много вкусно ето тук. И какво? Ще стана я. Превърни се в него. Добре. А, така, ела те насам. Ела насам. Ела те насам. Човек, така ще ни убият много лесно. Не, няма. Брат, нали знаеш, че сме на един удар? Живот. Виж тука сега. Опа! Нямаме. Аха, там е бъгнато, така ли? Еми да. Ужас. Окей, аз да ти са... предпочитам да не съм там. Айде, идвам с теб. Пали! Те са на свобода! Бандити гадни! Чакай! Ай, ай, ай. Тук има хора вече. Човек! Мисля, че ме надушиха! Добре. Уу! Някой хвърли бомбичка близо до мен. Аз изобщо не се сливам с обстановката. Я дайте да се преместя леко. И аз не съм също. Те всички са в къщата обаче. Да, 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 в къщата са.
Хора, излезте да се разходите малко, подишите чист въздух. Добре, давам ви жокер, абсолютно никой не е в къщата. Монстър е на верандата. Въсето е до караваната. Ааа, не! Ааа, не! Започнаха да стрелят около нея. Човек като животни са! И те са животни, бе. А, монстър е в къщата, качва се на втория етаж. На третия! Айде, бе, аз не казах къде си гад такава. Не те ли е малко срам поне, бе? А така, докато го гоните него, аз се махам от тук, защото... Въсето влиза в голямата... в голямата постройка. Бързо, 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 влезе вътре. Качва се на втория етаж. Качи се на втория етаж. Някъде по средата на най-голямата постройка. Я, тихо. Горе на втория етаж съм. А така, скачай. Не успя. Дай пак. Те урна е на трети. Може и на покрива да е. Той! Оп! Ай, качи се, браво! Браво! Аз са търси горе хубаво. Хубаво потърси. Че я да се махна тая къща! Въсето бяга. Не! Тихо! Сега е при черния пикап. Завърта се за сградата. Отново е в нея. Влезе отново. Не! Брат, бъгнах отново! Ти баваш ли ме? А, добре, отбъгнах. Не, пак бъгнах. Човек, не! Въсето е някъде в задната част на сградата. Някъде при сламите. И се разхожда, не е статичен предмет. Брат! Как мазна! Май оценах. Каквото повикало, такова се обадило, Василе. Аз само веднъж извиках. А, веднъж ли? Абе, има ли хора наоколо? Май не. Има, има. 30 секунди! Идвете след мен, аз съм малката ябълчица. Идвете след мен. А няма ли да дойдат? Те не ме ли видяха, бе? Как, бе? Я да ти видиме какво си. Васе, ти още ли си ябълка, бе? Еми, какво да съм? 10, е на последния етаж. 9, 8, 7, стрелят ти! Стрелят ти! Помощ! Ох! Окей, оцелях! Аз съм с една точка, йее! Браво, Василе! И аз тази точка от какво ти е и ти не знаеш? Ми не знам, защото играта ме обича. Айде! Давай да ги търсим бързо. Васе, предлагам заедно, ти да пускаш първи дискотопки и после аз. Окей. Чакай да слушаме звуците първо. Да. Така, дайте сам... да ви караме първо, да минем през къщата първо. Чувам го. Вътре, е, някъде от сламите, стой, мятам аз топка. Ето я. Оу, мой си! Ела, Васе, имам идея къде е. Стой сега. Но, отдалечи се малко от мен. Готово? Не се чувам. Брат, ей тука някъде, сигурен съм. Как не? Не, Васе, отвънка, чу го, отвънка. Аз се съм, what? Не знае какво говори, се съм убил. Айде, монстре! Къде се крием? Ела тука, ела, след мен. Васе, за тебе съм. Ела. Не. Това не ми харесва. Добре, аз обаче ще пътувам, докато съм това чудо. Добре, защо да не става едно и такова? Изгнило. Ео, това е гнусно. Айде, човек, погледни ме. Айде, те са на свобода, бързо. What? Намерих друго бъгнато място. Искате ли да не сме набъгнати? Еха! То не че е бъгнато, просто тук едва ли някой ще тръгне да проверява, отстрани може и да ме види. Така, айде ще се пораздвижа, за да не вися на едно място. Изи! Чакай, че тук става много горещо, брат! Разкарай се от тук, бе! Гад! Не! Не! Стрелят по мен! Талпнаха ме и той се талпна! Аааа! Не! Ще умра! А,
Аре бе, тия не могат ли да чуят къде са? Каз! Май си измъкнах! Нарезам се! Айде монстъра да ги изядем! Така, пълна тишина! Никой да не стреля! Да чуем къде съм. Елата след мен. Заставаме по средата и тук на това нещо и чакаме. Охо, чух ги. Тук няма нищо. Но вътре Васе, ела тука, в Васе, ела тука, Васе, ела тука, Васе, знам, чух ги къде са, ето тук някъде. Стой, още една мятам. Не, май се на втория етаж, ела. Май да. Бъди готов да стреляш. Готов съм. What? Окей. Okay. Още една. А на третия етаж може би. Я? Yeah. Няма. Няма? What? Оооо! Убех единия! Ха! Убеше е, добре! Той. Ние тук сме хвърляли по принцип. Да. Няма идея какво беше. Ей, загубихме. Аз пак търся! Монстъре! Ще те накажа! Защо ще ме наказваш? Аз какво съм направил? Много лоши неща. Само двама търсим. Това ще бъде трудно за нас. Брат, топич ми достави, аз сам търся. Еми супер, значи ще... Млъкни! Само ти ще взимаш килове, само ти ще взимаш килове, да си знаеш. Охо! Цвете, здравей! Айде рип. Айде рип. А, пропуснах! Айде, Васе, леле, колко си некадърен! Айде, изтронлиха те! Васе, некадърник такъв! Млъкни ме, човек, бе! Разсейваш ме! What? Кривак! Къде гледаш, бе? Шива ми гадното баранче! Аре бе, кривако, цели го! Омага, не! Брат, къде? Аре стреляй го с оръжие, моля те! Айде, загина! Ей, браво! Гаден баран! Невероятен си! Слиза! Тропоти отпред! Айде, трансформирай, бе! Мали! Мали! Брат, умри, бе! Не! Човек, ти стана гигант! Гадна монстърска твар. Давайте. Уууу, това тук е супер яко местенце! Сега ще го видим колко е яко. Васе, Васе, кой е от тия си? Оо! Абе! Тук един дойде при мен! Ама не го виждам вече! Дефо ти беше, бе? Май да! Ааа! Не знаех, че съм започнал да танцувам. Айде! Да ги намерим! Двама на двама сме в момента. Така поне сме с изравнени сили. О, някъде тук са. Ето го! Точно като затвори вратата! Нямаш и къде да отида! Тихо сега, тихо. Ах! О, убиха го! Ей там! Айде, айде! Не, времето! О, аз още от сега те чух. Още от сега те чух. Не?
Ах ти животно. И да загазих го! О, я, мула ти си. НЕЕЕЕЕ! Мали! НЕ! Ще живея, ще живея! НЕ! НЕ! Изгъби ли ги, бе? Не, няма да ги изгъба скоро. Аааа, лошо! Поплизах вътре! Олеле! Аз пак ли трябва да търся, бе? О, да, ще търсиш. Много ясно. Безотказно ще търсиш. Ох, какво да стана този път? Нещо по-очевидно и по-голямшко. И някой стреля. Да, още от базата стреля. Намерих нещо идеално. Айде още една минута, моето момче! Давай! Давай! Да, на втория етаж. Главната. В коридора някъде може би. Брат, стига га! Браво! Чудесен си. Ще да му кажа спри да пускаш тия цели. Си знаеш, че си тука някъде. Нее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 еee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 e
Брат, защо не мога да скоча на това? А, ето защо! Айде, затвори се, бе! Абе, брат! Изявахте скирка! Добре, бе, къде е Тос? Не, няма да го направя, защото така не е интересно. А! Его, бе! Как загубих лад? Защо? Игра? Ку-ку! Мале, това беше откачено. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!